Здравейте, аз съм Десислава. Майка съм на едно прекрасно дете. И забързаното ежедневие и стресът ме накараха да се замисля дали винаги ще е така. Исках да имам свой бизнес, за да контролирам времето си, да изкарвам хубави доходи. Дълго проучвах нещата и се оказа, че в началото на месеца стартирам с минус 500 лева разходи. Наем на помещение, счетоводител, ток, вода, заплата и много други. Това е без сумата за инвестиция. И реших да проуча възможността за онлайн бизнес. Тогава попаднах на реклама на моят ментор. Писах и стартирах и сега съм в самото начало. Остани до края на видеото, за да се запознаеш с други хора, които вече вървят смело по пътя напред. Когато майчеството ми свършваше, реших да потърся работа онлайн с моите основни познания по английски език. Тогава попаднах на реклама на жена, която промотираше някаква онлайн платформа, която ти предоставя абсолютно всичко и не е нужно да имаш никакви умения, за да започнеш този онлайн бизнес. Реших да се отворя на жената и в рамките на 15 дни аз бях легален онлайн бизнес собственик. Този бизнес, освен огромен финансов потенциал, ми донесе начин на живот, за който винаги съм си мечтала. Допреди една година живея в Германия, а сега, благодарение на този онлайн бизнес, вече съм си в България и отглеждам децата си тук, където им е мястото. В този онлайн бизнес не е нужно да направиш продажби и така нататък. Твоята роля ще бъде да правиш маркетинга за компанията партньор и ще имаш свой собствен ментор и коуч, който ще ти помагат всяко едно време, когато имаш нужда. Ако това видео е заинтригувано поне малко интереса ти, тогава се свържи с човека, публикувал това видео и нямам търпение да се видим от другата страна в нашата българска онлайн група. Hi there, I'm Sarah from Alberta, Canada, and I run this digital business with my best friend, Shauna. We started 2 years ago, and we have already seen huge benefits from starting. Everything that you need is included. This really is a business in a box, and when we learned about it, we checked everything out, and we really saw that you have the training, community, professional development, back-end support, everything to run your business and give you time freedom. So if you want to start an online digital business, but you don't know where to start and you don't want to do all the things by yourself, this is it. So Shauna and I, 2 years ago we started. We've now, Shauna's quit her job. She lives on a lake lot. I am still working, personal choice, but I have paid off credit cards. My husband and I have savings. We extended holidays. We are reaping the benefits of this business, and we are now coaches, and we love that. So check it out. Fully check it out. It's risk-free, and you'd be coming into an awesome community. Good luck! Здравейте! Казвам се Борислава Метавчова и сега ще ви разкажа за една невероятна бизнес възможност. Една възможност, до която аз се докоснах преди малко повече от година, проучих я и се възползвах от нея, защото видях потенциала на бизнеса, доверих се на компанията, която е 50 години на световния пазар и просто реших да предизвикам себе си. Да, аз съм повече от 20 години работещ на заплата човек. Имах едно закостеняло и закоравяло мислене на работник, но всичко това го преработих и сега управлявам успешно един бизнес, който ми дава свободата на времето и финансовата независимост. И сега ще ви кажа накратко какво представлява този бизнес. Всъщност ние работим основно онлайн, но не отхвърляме и офлайн възможността. Т.е. да предлагаме това и на хора, с които се срещаме в реалния свят, а не в виртуалното пространство. Ние промотираме една канадска онлайн платформа, която ни предоставя, аз така съм си го нарекла, бизнес в кутия. Защото, включвайки се в тази платформа, ние получаваме наготово фирма-партньор, продукт, който е търсен и е необходим на всяко живо същество в цял свят, обучения, продажба на фония, автоматично имейл известяване, мастермайнд срещи и така нататък и така нататък. Така че включването в тази канадска онлайн платформа ни дава наистина възможността да започнем един бизнес от нулата, без дори да имаме идеята какво трябва да направим, коя трябва да е първата стъпка, която направим. Разбира се, основното нещо, което имаме за да започнем, е мотивацията, желанието
да направим нещо по-добро с живота си, да помогнем на себе си и хората около нас и разбира се да имаме инвестицията, с която да стартираме. Но тук не се притеснявайте, има различни инвестиционни възможности, така че съм сигурна, че ще намерите и за вас подходящият вариант за старт. Какво ми даде този бизнес? Този бизнес, освен парите, които разбира се всеки търси, този бизнес ми даде едно опознаване на мен самата. Едно личностно израстване. Един много добър бизнес колектив. Хора, с които не съм предполагала, че мога да общувам някога през живота си. Контакти в международен план. Този бизнес ми дава свободата да работя наистина откъдето пожелая, както пожелая и колкото пожелая. Да имам мой собствен график. Да имам време с любимите си хора. Да мога да си позволявам всичко. Защото това, което е необходимо, е да имам телефон и интернет връзка. И компютър от време на време. Затова ви съветвам, ако по някакъв начин нещо ви влече към промяната, последвайте тази своя интуиция, проучете възможността, задавайте въпроси, търсете отговори, защото така може да направите и да вземете едно качествено, информирано решение за себе си сега и за живота си утре. Защото това, което правим днес, определя какъв ще е животът ни утре. Тази бизнес възможност е за всеки. Наистина за всеки мотивиран човек, без значение от възрастта, на която е, пол, къде се намира, какъв предишен опит е имал и така нататък. Не, започваме от нулата. Разбира се, ако имате някакви предварителни познания, за вас това е много голямо предимство. Но дори никога да не сте правили бизнес, дори никога да не сте били активни в социалните мрежи, вие може да правите това. Защото, пак казвам, основното нещо, което ние правим, е промоцията, рекламата на тази канадска онлайн платформа и съответно бизнеса в кутия, която тя предлага за всеки, който има интерес. Така че ще се радвам да ви приветствам в екипът ни, международният ни екип, който е наистина стотици хиляди хора по цял свят. И колкото по-рано се включите, толкова по-добре, защото това е бъдещето. Онлайн бизнеса е бъдещето.